Още нещо интересно, ето какво споделя тя за своя път. Създадох програмата Женски магнетизъм за духовна трансформация и взаимоотношения, в която с моя екип помогнахме на стотици жени в последната една година да се трансформират от кортизолови в допаминови богини. Трансформацията се случва на едно по-дълбоко ниво, в което пречупваме блокажи и стари травми, за да живеем в режим искам, а не трябва. Чрез моята практика помагам на жени да започнат да привличат успеха към себе си, вместо да се борят за него без да има резултат. Моля за вашите аплодисменти за Цвета Костадинова Клеопатра. Заповядайте в днес на сцената. Благодаря. Благодаря на Класация БГ за честа, за тази номинация. Посвещавам тази награда на всички жени, защото няма жена, в която да не живее една богиня. Мили дами, събудете богинята в себе си. Научете се, че вашата вътрешна светлина ще озари всички около вас. И любимите ви партньори, и бизнес проектите, и децата ви, които ще бъдат като вас, вдъхновени от вашата най-прекрасна версия. Благодаря на феноменалния екип, благодарение на който помагаме на стотици жени по цял свят да си спомнят и да събудят богинята, да привличат, а не да преследват, да излязат от кортизола и страха, а да влязат в вдъхновението, в насладата, да светят, да се радват на живота. Мили богини, празнувайте красотата си. Родени сте да бъдете щастливи. Благодаря ви.